Здравейте хора, в този клип ще ви покажа не само на Clash Royale клипче, но и на ето тази игра. Мен много ме кефи. Сега ще покажа два дека на Clash Royale, които още ги ремонтирам в тези 2-3 дена. Се игра с този дек. Бърняно мислех да се правя този дек, но искам да ми се падне майнера, за да го сложа на мястото на кой беше? На мускитарката. И на нейно място да сложа къде е тя? Айс Визър, да. И това още чакам да ми се падне. Ако стане. На третия дек вече е почти готов. Само искам да ми се падне Грейвярд, за да го смена на мястото на огледалцето. Не стане много хубаво. Но я дек, поне за мен. И ето това ще очаквайте следващия клип, ако съм го изработил, ако ми са съпаднали, или с този дек ще играя. Тук ще има наредени голден честове и клан честа ще бъде готов. Това свържи, както вече се знаете. Сега ще покажа другата игра. Ето я и нея. Тя е много хубава, поне на мен ми харесва. Play. Тук сега ще взимам едни зомбита, които ще слагам и да ги се правят на сокс. Ето виж много да изпълня. Ето така. Ето съм изпълня само тези. Ето, и това ще да се намеря скоро, ще правя много мисля. Ето, и сега ще играем. Спомощно. Ето сега ще изпълним. Изпълните сега ще изпълнят зомби. Приспива. Това направо колата и вижте сега какво прави. Така мога да ги фане всичките. Не мога да се взема. Дай ме. За този удар. Сега дай. Сега ще го ей, още вече ми трябват. Така сега се взема. Ще изгледаме едно клипче, да ми даде. Oh my gosh, I just got ambushed by another player. They have less soldiers than me though, so I'm just...
Люблю я сидіти в комнате.